Посвещавам това на децата си. Какво е това осъзнаване? Да съм осъзнат. Това е просто да осъзнавате в момента какво мислите, какво чувствате и какви емоции имате. Това значи осъзнавам, че в момента аз мисля в негативен аспект. В момента аз чувствам раздразнение или агресия. Във всеки един момент да осъзнавате тези неща и да ги съпоставяте с външният свят. В същото време постепенно да започнете да ги коригирате. И когато видите тая взаимовръзка, тогава вие ще можете да влияете на случващото се във външният свят. Но докато не приемете, че вие творите всичко, че отвън е просто хората, ситуациите са просто огледала, които отразяват вас, вие никога нищо няма да може да промените. Защото това състояние, което е във вас, ще привлича постоянно едни и същи хора и едни и същи ситуации. Вие може да смените вашата работа, вие може да се разведете и в началото всичко да е окей, но това вътрешно ваше състояние по-късно, понеже нещата са с забавени, човека или примерно там, където сте започнали работа, отново ще започне да се проявява по същия начин. Аз съм просто Елена.